карам велосипед в София и то много трудно. Мисля, че всеки колоездач в София има инциденти. Случи ни се на велоалеята на Дундуков, както караме и до нас да навлезе микробус. Когато излезнем с моите деца с велосипеди и искаме да отидем до някой парк, е изключително трудно и опасно. Преди да стигнем до планината, се събирахме в парковете и придвижването до тях беше доста трудно. Всеки ден пътувам с колело, това са 5 км по пътя, по средата на колите, преча на тях, те на мен. Каране по разбитите улици и без велоалеи, реших да взема да стане стезато по даунхил. Казва се, че не е толкова трудно в сравнение с карането в града. За всяка една държава, уважаваща себе си, от наша гледна точка е изключително важно тя да има едни безопасни и споделени велоалеи. Още по-важно е те да са свързани и още по-важно е те да са безопасни. Много е важно колелото да е достъпно за много хора, което означава амбициозно и мащабно изграждане на велосипедна инфраструктура. Така велосипедистите ще станат част от движението, ще станат повече и за сметка на това ще намалеят колите. Определено съм за повече велоалеи, дори не смятам, че трябва да се казва защо. Това е логично. Времето на родителите би се освободило за важната за тях работа, за увеличаване на брутния вътрешен продукт, а не да бъдат шофьори на децата си. Аз подписах петицията за земята за по-адекватна велоинфраструктура. Тази петиция е уникална възможност бъдещите управници на София да се задействат и да се направят удобни велоалеи. Все пак не се живее на по-хубаво място. Не ни се дишат изгорели газове, не ни се гледат катастрофи на всеки ъгъл. София заслужава по-добра велоинфраструктура. Вярвам в силата на велосипеда да решава проблемите на града. Аз подписах петицията за велоалеи, подпишете и вие. Подпишете се да събереме повече подписи, така че да се обърне адекватно внимание на нашето послание. Да имаме някакъв глас и да има значение. За да имаме по-уютен и приветлив град. Дайте подпис за велосипеди в града.